Здравейте, фенове на Skyscraper City България! Аз съм Кракс и днес по специалната молба на Петър, който коментира под видеото за Smart Tower, съм на булевард Опалченска, или тук Скобелев, вече не съм сигурен, и ще снимам кратко видео за строежа на БЛД, който носи името Авива. Това е един така доста голям обект, както се оказва ще бъде сграда с 6 входа, като на този етап се правят входовете А, Б, Д и Е. В и Г по някаква причина ще останат за втори етап. Щяло да има 250 апартамента. Представете ли си, то е доста голямо нещо е. Ще има 3 подземни нива. Тях не съм ги снимал, тъй като така, не бях в такова настроение известно време, но ето днес вече съм тук и ще ви покажа този наистина така голям строеж и мисля, че ще успея да ви покажа и рендърчета. Стига да не е някакъв особен проблем. Ето така, това е рендърчето. Дългото крило се прави в момента и със сигурност най-лявото от тази гледна точка. Мисля, че далечните се падат входове В и Г. Ще го видите, ще ви оставя отдолу под видеото ще ви оставя линкче към сайта на проекта, за да може да видите точно какво се прави. Ще има 2, 3, 4 стайни апартаменти, 258, извинявайте, паркоместа и гаражи, къде е подземни, къде е наземни. Ще има двустайни апартаменти от 60 до 80 квадрата, 3 стайни от 110 до 150 и 4 стайни от 170 до 190 квадрата. Като се очаква акт 14 да се достигне, т.е. разбирайте покрив, трябва да се достигне септември месец до година. Ето така ще изглежда в пространството. Почти откъдето ние дойдохме. Така, какво ви казвах? Акт 14 трябва да достигне септември месец до година, акт 15 трябва да достигне март месец 24 година и акт 16 съответно юли месец 24 година, поне такива са плановете на инвеститора за сега. Строител е фирма Нивел. Те са известен строител в София, имат доста обекти, включително в момента имат и един нов строеж в Люлин, точно до метростанцията със същото име. Опитвам се да ви покажа панорамна гледка какво се случва и тъй като слънцето малко ми свети в очите, не виждам дали добре виждате зад оградата какво се случва, но се надявам да се ориентирате малко или повече какво точно ви показвам. Петър, който си поръча това видео, сигнализира, че вече има 3 крана тук и нямаше начин вече да не дойда да видя, тъй като наистина е доста голяма структурата тук. Мястото е добро, намира се съответно до Lidl и улица Опалченска, както вече споменах. Може би малко интересни неща за мястото ще ви кажа. Ето тук в тази зелена площ, където са спрели колите, на всичкото отгоре все още могат да се видят останки от старата околовръстна ЖП линия. Тази ЖП линия минаваше от тук през гара Сердика, която се намира от другата страна на улица Опалченска, през Добруджански край и отиваше при това, което днес е пробива Иван Гешов. Оттам през стадион Септември и връзка към захарна фабрика през булевард Вардър. Тези от вас, които са малко по-големи, си спомнят, че тук на улица Опалченска имаше естакада. Преди много години, вече минаха почти 20 мисля, Стефан Софиянски взриви естакадата и на нейно място беше обновена улицата и беше направена на насип, но някога тук заради ЖП линията имаше естакада и съответно тук имаше коловози на влак. Сега, ето ви и информационната табела. Аз си бях подготвил да ви я снимах от другия вход, но и тук върши работа. При това перфектно. Сега ще приближа за момент. Ето така по този начин. Виждате, строител е Нивел. Строежът е многофамилна жилищна сграда с магазини, офиси, ресторант, противопожарен резервоар и подземни гаражи.
Съответно се намираме в район Възраждане. От 20-та година е разрешителното за строеж. Възложител Билдистрой ЕООД. Проектанти Ателие Серафимов архитекти. Те, знаете, са едно от известните архитектурни бюра у нас. Максимален брой работещи 200 човека. Продължителност на строителните дейности 500 календарни дни. Доста голям строеж. Още един поглед над оградата, за да видите в перспектива как изглежда. Дано да ви е харесало. По принцип няма кой знае какво повече да ви покажа от това нещо. Мисля, че вече ви споменах, че ще достигне височина от около 10 етажа. Поне толкова ги преброих. Мисля, че и в сайта толкова пише, че ще стигне. -3 стигат подземните нива. Един наистина голям жилищен проект тук в покрайните на центъра на София, на втория градски ринг. Ще видим с времето как ще се развива. Преди известно време колегата Drone Reporter беше направил кратко видео за тук. Може би, ако не забравя, ще ви оставя горе в ъгъла линкче към неговото видео, за да видите как изглеждаше през неговия обектив. В далечината се вижда, за съжаление, в момента бетонния скелет на iTower, който в този момент е замразен строеж. Не знаем какво се случва с него. Там имаше някои изцепки. Наистина, в момента нямам допълнителна информация. Принципно няма причина той да не се строи в момента, защото съдебните решения бяха в полза на iTower и би трябвало да продължава строителството, но такова в момента не се наблюдава. Поглеждаме през парк Възраждане. Това са, как да го кажа, ми идва в момента думата, носачите, да ги наречем, не съм сигурен точно каква е думата, така че ме извинявайте, на Цирк Балкански, а зад него се виждат два крана, които са на проекта на София One Home от Green Life, който също доста голям жилищен проект тук в района, но тъй като него не мога да го обиколя по същия начин, заради липсата на улици около него, там може да се гледа само от към Охридско езеро, затова няма да има отделно видео за там, но също така можете да видите и останалите проекти в района, които отново казвам, колегата Drone Reporter успя да заснеме неотдавна. Ще ви оставя горе в ъгълчето линк. И последното, което ще разгледам, е София Tower 2, което е новата офисна кула, която се изгражда тук като част от МОЛ в София. Инвеститор е GTC, която е собственик на МОЛ. Това е полски холдинг инвестиционен. Те държат няколко мола в България и няколко бизнес центъра, най-вече Advanced бизнес център в Младост 4 на входа на бизнес парка, и имат съседен терен, който ще бъде Advanced бизнес център 3 с отдаваеми 9300 квадратни метра офисна площ, а този тук, който виждаме в момента, в далечината, това е, както вече казах, София Tower 2, ще бъде с 8300 квадратни метра отдаваема площ. Поне така пише в сайтовете. Сега малко не съм сигурен дали това е брутно или нетно, т.е. дали е пълната отдаваема площ или обща площ. Просто има така разминаване в различните източници, така че това са цифрите, пък какво точно се отдава, не мога да ви кажа. Сега за момент ще се спра тук и ще приближа камерата, за да видите, че конструкцията тук е малко по-различна. Това е лека конструкция, има стоманобетонен елемент, който е под формата на колони, и останалото е греди, които са от стомана, за да е лека конструкцията и бързо да се строи. На практика се сглобява плоча и върху нея се поставят платна, върху които се мисля, че има и излята плоча.
но не съм напълно убеден. Изглеждат малко като ламаринени платна, върху които съответно се излива етажна плоча. Доста бързичко виждате се строят тук. Сега ще се опитам да се приближа, за да ви покажа. Така ли не, че съм дошъл, да има от всичко по нещо. Виждате, дори от тук се вижда строител е Калистаров груп. Те са също известна столична компания за строителство. Аз ще се опитам да го зумна отново. Дано от тук да се вижда повече, защото ето така, това са тези релси, които се използват за етажните плочи. Не съм сигурен на български как е правилно да се каже. Моля ви се, строителните инженери да кажат каква точно е тази технология. Нали, мога да си представя как името на английски, но не знам в българската строителна традиция как се наричат. Затова помогнете ми, образовайте и тези други хора, които четат коментарите отдолу под видеото. Кажете ни как точно се нарича този метод на строителство и как се наричат тези гради. Ще бъде интересно, надявам се, не само за мен. Аз ще се възползвам, че булевардът е в момента празен и ще пресека по много грозен начин. Но специално заради вас имам удобната възможност да го направя. Ето така. Тук се виждате как се виждат отгоре платната ламарина, върху които съответно се гради и плочата. И така или иначе съм тук, ще ви покажа и информационната табела, защото тя ми е под ръка. Така, София Тауър 2, вътрешно преустройство, реконструкция, настрояване за нов офисен блок. Бла-бла, няк-няк. Така, възложител Дорадо 1 ЕОД, които са на адреса на GTC в България, или GOC, което беше дружеството, което ги представлява в България. Строител е Калистаров, строителен надзор е ММВ Инженеринг. Срок на завършване декември 22 година, 55 човека трябва да са максимално тук на площадката. Сега аз ще мина тук през защитената пътечка. Нарочно камерата е надолу, за да не пречим на хората. И ще се опитам да ви направя един кадър от среща, като съм си приготвил да ви сложа и едно рендърче горе. А междувременно, докато пресичам, не забравяйте да се абонирате за канала, да натиснете лайкчето долу, пръстче нагоре. Ако тези видеа ви харесват, разбира се, винаги може да оставите и своята помощ към създателите на съдържание. Има линкче отдолу под видеото, което ще ви позволи да направите еднократно дарение, което ще бъде използвано за подпомагане на снимащите. И сега ще дигна малко нагоре камерата, бавно и постепенно, за да видите как изглежда кулата вече. Момент, да дигнем малко светлината евентуално. Оп. Разбира се, не работят машинките за сигнализиране за пресичане, но това е, което мога да ви покажа от тук. София Тауър 2 от GTC. Аз съм Крак, за мен беше удоволствие отново да сме заедно. Пак казвам, не забравяйте да се абонирате за канала, да натиснете палчето, like, subscribe and share, както казват нашите приятели в Америка. И до нови срещи! Всичко най-добро!